изненадващо. Вънка е някакъв двигател. Да. Те пса се заприбира. Я дай пак, че не карахме начало, пак звънна и малко беше, а, кое ми звънна точно сега? Начало! Готово. Отиваме при Бори Женеви да довършиш проекта си с тях. Ти познаваш тези хора? Не, познавам собственика. Ебал съм го в студентска играта. Аз ще оправя и всичко ще е наред. Добре. Добре. Не ми се смей. Кой бе, Маци, модо лъвче? От кого ли са? От някой влюбен. А, би ли ме оставила насаме? Гадняр. Клюкарка. Злобарка.